Научете на 2 юни какво има. Мозъците като Хирошима след бомба. Лятото на тромба, зимата на кюптаци, путни с тъжаци. От беги си бар, само на 3 март. Дали човек, другото време дъса меки чек. Пиячи и мутри, ала минути, сметките банкрути. Здраве, Монтана, Тони, Тапанар, просто камиони. Не сте нагите, а мангалите. Инструменталите болят от сън. Вече газарев, космополитън, нали? Насран като Борис Дали. Карабима на мама сина. Антосити Митроградски се прави на Карамански. Има маски сочни, живот грейци дългосрочни. Чакам тишината на майка ти в устата. Бум! В главата чупе челюсти, за тия нелепости. Ей, кентавър, мутирал динозавър. Живота е кадър и то не те побира. Скарай бира и после що били дебели, бели духове. 4-дневни духове, чукове. Са на мама синовете, стиге лупци залепете. Влизаш в шоколада и те оперирам. Да нервирам, те нервирам. Езика за зъбите по моя адрес. Няма да ти пиша 6. Оу, да, види век, що не прати вашия гей комплекс. Ти ти чупя краката. После е брата, чайка познайка по шалайка. Майка, аз съм килата. Ева майката, педал. Карабима на мама сина. Антосити Митроградски се прави на Карамански. Има матки сочни, живот грейци дългосрочни. Чакам тишината на майка ти в устата. Бум! В главата чупе челюсти, за тия нелепости. Влизам кът Валери в Николета. После ще ми прави минета. Ще ви чупя пишлемета. Ще те изям като кубета. Ще му отвличаме и брата. На кобрата му чупя главата. Усмивка 24 карата. Чупям му главата, чукам му жената. Пребивам и килата, дърпам си тревата. Ей, дърпам си тревата отново в мъглата с очилата. На Мария Игнатова свършваме в устата. После Алекс Раева между краката. Заедно с DJ Дончо може да опънем 2-3 линии. Пагайте педали!